Да пием за нашето погребение. Когато ще се погребим с тежки ковчези от дъб, който е 100 годишен, който ще насъдим и сега ще насъдим. И когато на погребът, в тях, след 100 години ще накиснат в ръкиха и ще бъдем свежи и красиви, както догаря Ленин. Леко бледни. Пуши. Наско, знаеш как е на английски? Вино пият на 50 юнака. 50 fellow men are drinking wine. Това малко на немски бия. Вино, нали как е? И вярна клетва дават, както казват. Вино пият, аз я кажи го, и вярна клетва дават. Знаеш как са посоли интелектуалците? Няма превод. Желая да бъда с майка ти. Непреводимо. Не ти ба майка. Я удари направо. Аре, на здраве. Я там долу хвани. Аре, на здраве, Ромали. И как беше сега? Няма посуд, кажете ми си прав, ако някой иска нещо много, толкова. Бачки, че се разкева, пал един бол подарен. Обаче не мога едно време хем да пия, хем да гриза. Майка ти не прави. Камера се стига. Ще прави. Телефонът с 5 минути. 1 гигабайт карта има вътре. Кажи сирене. Сирене. Опа, бат Веско как ги нанизва като гердан. Скокала навътре в нале. Слушай, превеждай, Бойко. Скокала навътре може да се изкачи. Камерата идва. Сега много не бе, човек. Ето те тук край още едно. И то студения огън, нали? На то студения огън, нали? Не огън не се вижда, се пече. Те сега се свият за второто обръщане. Пуста си ромашия. Като няма. Когато има, мамка му. На здраве, Пепка. На здраве, на здраве. На здраве, Митя. Петка, на здраве. На здраве. Дамата дети стърват, дамата на здраве. Ай, на здраве, жени и вино и жени. Ям так една салуха. Хайде. За камерата. За албума. За албума, да. Смисъл брашни, бре. Брашни са, как се почернял, гледай. Бешко! Аз съм приготвен за по-късно. Къде на Петър го снимам? Не, сам трябва да го държиш. Той е пуснато. Бешко! Добре! Него пушик си замязал на някой пушен бекон. Вино пият! Швед юнак!
ти сега какво правиш? Че да са? Клип правиш. Как стои опашка, тя клип или? Не, отива котка. Той много сега го справи за клип. Опашката ли? Сега почва да Това часа може Не ли те очите? ракетката. Значи трябва да до 15 има. Толкова ще. Като не много тежне пъти в киното. Само главата правиш. Кара ти имаш голям огън отдолу, човек. Огън е голям. Нека им огън. И так пирозе. Много близо тук. Много близо. За мене. За мене. Не пипай, като не разбираш, бе. Ама клане ли човека, на първо си дошъл? Да е жити една цепка вътре. Брече време. Отваря се. Ето до сега трябваше да вали... Има ли кой да пее да му? Вече ще наспре. Това не от петък почва да вали. Абе, трябва... Дамянски, Я да последнем преди да полегнем. Дамянски, оказва се, че им разбирате на тези работи по вашия край. Вие млади бяхте и какви слаби. Сега са освини, нали? Ай, ще кажа един грузински тост, нали? Ето пак. Има пият пирисивак и двама пържат. Искаше да има къща, но нямаше възможност. Бърн да Имаше възможност да си купи коза, но нямаше желание. Нали, пък аз казвам да пием за това възможностите да се срещат с желанието. То трябва в интернет да го дигнете после. Кой е клипа ли бе? За тубито. Внимай с любов на нашата кирви. Не мога да взема. Так, чули? Так, не сложат пържолите, просенки. Чакай. Предложение има, предложение. Лейте да пием, дружина! Ами бати Бойко той казва. Пържолите, ето на просенки. И тук може да се изгемем. Този продължава да говори. Чак толкова долу. Петка, нали ще да го мисли на страна? Тя понеже е всички. Защото само не е. И я повтаря. Идеята е, че Марко не му приема клетвата, защото се кръвна. Няма в стабята. В стабята е първи. Голям град бе. Аз предлагам да направим литература на тази... Аз имам въпрос. И съм го поставил няколко пъти на такива събрания. Защо момата я наказват, санкционират я с дигане на полити, след като тя бе брала капини в дядовата си градина? По-късно ще кажем. Защо? Тя е в дядовата си попова градина, а тия санкционират с дигане на полити. Според мен трябва да се промени закона. Закона трябва да се промени. Не е верно. Нашата стопска рука как го направила на горския? Слайще по-ни горския пала, вика, аз сега къде ще плати, че нищо такова. Според мен в тази песен има нещо друго. Такой няма пари. Хубаво, пала е. Това ще пак ще пила, пак. Накрая много писано, вика, тук може да чупиш колко. Ти май стана като дечката. Ти ще му лоши каза. Ти май не си начало. Ще пие кот за изпълнение. Или ще ми пееш, или ще ме И ти ко? Ще го пия, то се стага. Да. И ти копя ли го? Ко прави с празните велички?
Да ги връщаме ли? Аз просто още за мечката, аз силно съм ти го разправил. Или ще е или ще За един 80 годишен на доктор доктор Аркак е дал здравето, казва, много съм добре, чел. 85 години съм спортувам, нали, и съм женен за 18 годишна, която е бременна от нея, нали. Доктор Хаба, виж какво пък, аз имам един приятел, който той е много голямо отгия, нали? Айде, нас го запамети, след малко пак. Запамети го е. Така седем вътре, само Борис Лошев, започва класика в жена. Обаче една цълта, вместо да извади пушката, изважда чата. Няма остаряване точно.